Казваш ли извинявай за абсолютно всичко? За това, че говориш, за това, че заемаш място, за това, че имаш нужда от нещо, за това, че казваш не, за това, че плачеш, за това, че просто си там. И дори когато някой те блъсне на улицата, ти се извиняваш първи. Но искам да ви кажа нещо важно преди да продължим. Има разлика между това да си учтив и програмата, за която ще говорим. Учтивостта е осъзната. Казваш извинявай, когато наистина си направил нещо. Когато си закъснял, когато си прекъснал някого. А програмата изглежда по този начин. Примерно, някой те блъска на улицата и ти се извиняваш първи. Някой те настъпва в автобуса и ти бързаш да се извиниш. Влизаш в стая и се извиняваш, че си дошъл. Питаш нещо и преди въпроса казваш извинявай, че питам. Ако се хванеш, че се извиняваш и не знаеш защо, ето това е сигналът. Това не е просто учтивост, а това е програма. Вината и срама са може би най-тихите програми, които носим. Вината не се вижда отвън. Работи тихо, на заден план, но срама се вижда. Познаваме го по децата, като ги наричаме срамежливо дете и казваме крие се, не говори, изчервява се, бяга от погледите. Само че го приемаме като черта на характера, като нещо външно, а всъщност това е израз на вътрешно състояние, на програма. Вината казва, направил съм нещо лошо, а срамът казва нещо още по-дълбоко. Аз съм лош. Разликата е огромна. Психотерапевтът Людмил Стефанов, един от водещите специалисти по семейни констелации в България, казва нещо много важно. Несъзнаваното чувство за вина блокира пътят ни към разрешаване на множество вътрешни проблеми. Не вината, която осъзнаваме, а тази, която носим без дори да знаем. И Берт Хелингер, създателят на метода семейни констелации, добавя: тези проблеми понякога ни свързват с живота на хора, живели 2-3 поколения преди нас. Носим вина за неща, които не сме направили ние, за хора, които не сме познавали, от лоялност към рода. Откъде идва? От момент в детството, в който си разбрал, такъв какъвто съм не е достатъчно добре. Може да е казано с думи, може да е само усетено, погледа на родител, реакцията на учител, смехът на съучениците. И малкото дете е решило, че нещо не е наред с мен. Аз лично го познавам това усещане, като малка ходех по улиците и гледах в земята. Когато някой ме поздравяваше, отговарях набързо и бягах. Криех се под масата, когато идваха гости в къщи. И точно за това, защото вярвам, че е важно човек да разбере защо прави или не прави определени неща, реших да споделям тази информация. Нека видим как изглежда в реалния живот тази програма. Някой те наранява и вместо да се разсърдиш, ти намираш причина защо това е твоя вина. Започваш да си мислиш, сигурно съм го провокирал, може би аз съм виновен. Или пък не можеш да кажеш не, дори когато много искаш, защото се чувстваш виновен предварително, преди дори да си отказал. Или не можеш да поискаш помощ и услуга от никого, дори когато много имаш нужда, защото не искаш да затрудняваш никого, не искаш да си в тежест и накрая се справяш сам. Или просто се отказваш. Или пък си постигнал нещо хубаво, ново работно място, нова връзка, успех и вместо да се радваш, нещо вътре в теб те притиска и се питаш дали ще го задържа, дали го заслужавам и си в чакане кога нещо ще се обърка. Или пък се грижиш за всички около теб, но не можеш да приемеш грижа за себе си. Неудобно ти е, чувстваш се в тежест. Или пък когато някой е тъжен и ядосан в стаята, веднага се питаш дали аз не съм причината. Тази програма се крие зад неща, които смятаме за нормални. Например, в мислите като аз не съм достатъчно добър, кой съм аз да искам повече, не заслужавам това, по-добре да мълча, само ще объркам нещата, другите са по-добри от мен. Или поведенчески, като казваш извинявай за всичко, дори когато не е нужно. Не можеш да приемаш комплимент без да го омаловажиш. Правиш всичко за другите и забравяш за себе си. Трудно ти е да искаш нещо за себе си, защото веднага се чувстваш виновен. Избягваш да се показваш, да говориш, да изразяваш мнение, да вземаш място. Тялото реагира на вината и срама по много конкретен начин. Свитите рамене не са просто поза. Тялото буквално се е свило, за да заема по-малко място в света. Кожните проблеми, като акне, екзема и псориазис, много често са свързани с несъзнаван срам. Тялото изразява навън това, което не може да се каже с думи. Хроничното главоболие е от постоянното самокритикуване и самообвиняване. Напрежението в гърлото,
когато постоянно преглъщаме думите си, защото се страхуваме да говорим. Проблеми с гръбначния стълб, защото носим тежестта на чужда вина, буквално. И когато освободим тази програма, тялото се изправя, дишането се отваря, кожата се успокоява. Ти си това, което повтаряш постоянно. Мозъкът го превръща в реалност. Ако цял живот си повтарял «не съм достатъчно добър», тогава ти сам си затвърдил тази програма. Затова сега ще направиш обратното. Кажи на глас, заедно с мен: аз съм достатъчно добър, такъв какъвто съм. Заслужавам любов и уважение. Позволявам си да заемам място в този свят. Приемам помощ с лекота и благодарност. Пускам срама, който не е мой. Аз съм достатъчен. Вината и срама са може би едни от най-тежките програми за носене, защото не само ограничават живота ти, но те те карат да се криеш от другите, от себе си, от всичко и всички. И ги следваме от лоялност към рода, към хора преди нас, които може би никога не сме познавали. Сега, когато знаеш, ти имаш избора да се промениш. Рейки е един прекрасен инструмент, с който може да се работи именно за това, да достигнем до срама и вината, които са записани толкова дълбоко, че повечето от нас дори нямат представа, че ги носят. Нямат представа, че е наследено и че е чуждо. В канала ще намерите и безплатна медитация за благодарност към рода. Абонирайте се и ми кажете в коментарите дали се разпознахте в нещо от това, което споделих днес. А в следващото видео ще говорим за последната родова програма, за която аз избрах да говоря, която е самосаботажът. До скоро!